Дай камерата. О, ако искаш ела, ще ако скачиш се тук, да напрече. Речи ми. Димо, от тук е по-високо. Давай. Кой беше това? Давай, снимам сега Коража, давай. Момичето скочи. От по-високо. По-високо. Аре, ходим да слагаме роките, брат. Аре бе, давай, скачаме. Аз? Няма да скочи. Я скочи, аз малко мисля така. Станеш никога, може да мислиш, няма да скочиш никога.